Не ме питай, майчице мила, какъв живот живея. 10 години в чужбина аз работя и се мъча. Тежко е, майко, много е тежко. Гледам децата само по скайпа. Не искам пари, не искам злато, искам, майко, да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна двете си деца. Не искам пари, не искам злато, искам, майко, да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна двете си деца. Това достига до вас благодарение на админ Боби Микс. Ех, животе, защо си ти към мен несправедлив? Много скитат по света, побелявам и остарявам. Децата ми плачат за мене, душата ми плаче с кървави сълзи. Не искам пари, не искам злато, искам, майко, да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна двете си деца. Не искам пари, не искам злато, искам, майко, да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна двете си деца. Радио Холивуд, вашият музикален адрес. Не искам пари,
искам злато, искам, майко, да се прибера у дома, да се завърна в моята къщичка и да прегърна двете си деца. Не искам пари, не искам злато, искам, майко, да се прибера у дома, да се завърна в моята къщичка и да прегърна двете си деца.